А сега казвам добро утро и на Стаси Цалова, която ще ни покаже най-едрият вид птици. Стаси, добро утро! Добро утро! Тук съм край Костинброд в една семейна ферма и бързам веднага да ви покажа тези щрауси. Те обичат да си кълват от това глухарче. Нека да ви запозная с техният гледач, с Николай Александров. Да. Много ми е приятно. Добро утро! Добро утро! На мен ми е приятно, че сте ми на гости. Благодаря за гостоприемството. Държите едно гигантско щраусово яйце, което прилича направо на динозавърско, както ги показват в музеите. То си е динозавърско, защото това са наследници на динозаврите. Иначе яйцето, ето го, какво представлява яйцето, то около 1,5 кг. Трудно ли се чупи? Ами не е много лесно, но си има чалън за всичко. В смисъл, който искаш ще се справи спокойно, а който не знаеш, ще прочете в интернет или ще се обади, ще му обясним и така. А лесно ли се гледат щрауси? Еми, лесно и трудно. Смисъл, лесно до толкова, че са едни спокойни, добре гледани животни. И трудно заради това, че всеки ден трябва да си до тях. Трябва просто да се хранат. И да се внимава, нали, да не щупат. Трябва да не се дава. Трябва да не се дава като на конче млечка, разбрах от вашата съпруга, за да може да не ме захапят, но са доста внимателни всъщност. Да. Нека да поговорим и за щраусовите пера. Ето, на женските щраусовите пера не са толкова красиви, колкото на мъжкият гари. Да, на мъжкия естествено, като всяко мъжко животно. То е много по-красиво и е много по-оперено. В смисъл, то е и по-големи са перата. И това са перата, които са, където ги гледате по костюмите. Това са мъжките пера. Той сега така красиво размахва крилете си, сякаш иска да покаже. Елате да ми вземете тук перца, но всъщност... Не. Всъщност аз се чуди какво точно става, защото той си гледа стадото. И в момента е в непопулярна ситуация с хора. Като има хора, той така се отдалечава, внимава за стадото. И ако има някакъв проблем, идва да защитава. Женските сега се хранят. Време е за закуска в ранното утро. Какво ядат? Значи фураж ядат. Ядат по 2 кг фураж на животно, горе-долу. И отделно, където обичат да пасат. Предимно пасат, но фуража си е фураж. За да излезе това яйце, нали? Просто си трябва и фураж. А колко тежи това яйце? Колко омлета можем да направим с едно такова? Вижте, за омлети е много относително кой колко може да изяде, но обикновено между 6 и 8 човека трудно го изяждат. Леле! Да, защото то е с друга консистенция. Самото яйце е по-плътно, не е като кокошето. И е по-хранително, по-плътно. И затова много е вкусно, то става и варено. Много екзотично сварено, нали? Като е, защото... А колко дебела е черупката? Около 4 мм. В смисъл, много е здрава черупката. Но те са и самите животни здравите. Това е. Много ви благодаря. Ние оставаме още малко тук във фермата, за да ви кажа прогнозата за времето.